Конкурсът на името на Гена Димитрова се провежда в два тура. Освен голямата награда, за първи път тази година се присъждат и две специални. Носителите на призовете ще получат главни роли в програмата на Бургаската опера. Конкурсът се провежда под патронажа на депутата Румен Петков. Щастлив съм, че тази година можем да направим второто издание, и то в доста трудни условия, разбира се, на този конкурс. Щастлив съм с резултата от първия. Редица участници в него намериха признание и зад граница, и в нашата страна. И това дава още по-сериозен смисъл на конкурси като този. Към участниците в конкурса се обърна и министърът на културата Стефан Данаилов. Скъпи млади изпълнители, работете вдъхновенно и упорито, защото вие сте тези, които ще редите България и родната култура на достойно място в световната съкровищница. В Плевен министър Стефан Данаилов и Румен Петков посетиха и новата сграда на регионалната библиотека. Тази година за обзавеждането на библиотеката правителството отпусна 700 000 лева.